Номинациите за наградата на Шумен в системата на образованието и науката за 2023 година бяха гласувани от Постоянната комисия по просвета, образование и наука към Общинския съвет. Тази година имахме немалко предложения, но и недостатъчно. В категорията за индивидуална награда от общо 13 предложения имаме 6, кое изключително достойни предложения, но това, което може би би било добре да се случва при подобни награди, подобни предложения, да има повече номинации, за да може наистина да има конкуренция, да има състезателен дух и наистина накрая най-доброто, което е за града. За колективна награда за Шумен от общо 5 категории има номинации в 4. Комисията предложи професор Андрей Андреев, преподавател във факултет артилерия, противовъздушна отбрана и компютърни информационни системи, да получи отличие за цялостния си принос към науката, тъй като номинацията му не отговаря на статута. Наградите ще бъдат връчени на 24 май, денят на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност.